Какво ни движи напред? Защо някои хора изглежда винаги знаят какво искат, докато други се чувстват изгубени? Какво ни кара да търсим смисъл, да се развиваме и да изграждаме живот изпълнен с удовлетворение и постижение? Отговорите на тези въпроси се крият в един революционен психологически подход, а именно хуманизма. Хуманизмът – философия на осъзнат и пълноценен живот. Вие сте с платформата за холистично здраве и консултиране Терапевт Инфо, а в поредицата Психологията отвътре разглеждаме различни психологически течения, които оформят разбирането ни за човешкото поведение и личностно развитие. След като обсъдихме психоанализата и подсъзнателните конфликти, сега се фокусираме върху хуманизма – подход, който вижда човека като активен творец на собствения си живот. Какво е хуманизъм? Хуманизмът поставя човека в центъра и вярва, че всеки има възможността да се развива и да изгради живота, който желае. Той ни учи, че имаме свободна воля и способността да правим осъзнати избори, които ни водят към по-добра версия на себе си. Една от основните идеи в хуманизма е стремежът към себе актуализация. Това означава да осъзнаем и развием своите силни страни, да разгърнем талантите си и да живеем в хармония със себе си. Когато човек разбере какво го прави щастлив, научи се да разпознава емоциите си и съзнателно избира посоката на живота си, той може да постигне истинско удовлетворение. Хората, които достигат този етап, са уверени, творчески настроени и независими. Те не търсят щастието единствено във външните успехи като кариера или материални придобивки, а намират смисъл в начина, по който живеят и в това, което правят. За тях е важно да бъдат автентични, да изразяват себе си и да поддържат вътрешен баланс. Хуманизмът ни напомня, че животът не е просто спазване на правила и изпълняване на очаквания. То е възможност да разберем кои сме, какво ни носи радост и как да живеем пълноценно, като се грижим както за себе си, така и за другите. Карл Роджърс и Ебрахам Маслоу са основоположници на хуманизма. През 50-те години на 20 век Карл Роджърс и Ебрахам Маслоу предлагат нов начин за разбиране на човешката природа, който поставя акцент върху личния избор, свободната воля и стремежа към растеж. Карл Роджърс вярва, че добрият живот не е крайна цел, която постигаме веднъж за винаги, а непрекъснат процес на изразяване и учене, като се развиваме. Той смята, че единственият начин да разберем истински себе си и другите е чрез открит разговор и дълбоко общуване. Кои са основните принципи на хуманизма? Първо, личният опит е най-важен. Това, което човек мисли и усеща за себе си, е по-значимо от мнението на другите. Всеки има уникален поглед върху света, а начинът, по който възприемаме живота си, определя нашето щастие и развитие. Второ, свободна воля. Всеки човек има възможността да избира посоката на своя живот. Ние не сме просто продукт на средата или инстинктите си, а активни участници, които могат да вземат решения и да променят съдбата си. Трети принцип – лично израстване. Целта на живота не е просто да оцелеем, а да се развиваме, да се разширяваме своите възможности и да се чувстваме удовлетворени. Хората имат вътрешен стремеж към развитие и търсят начини да разгърнат потенциала си. Карл Роджърс, от друга страна, е създател на личностно-центрираната терапия, която залага на три основни принципа – емпатия, безусловно положително отношение и автентичност. Според Роджърс, когато човек усеща разминаване между това, което е и това, което иска да бъде, възниква вътрешен конфликт и неудовлетвореност. Личностно-центрираната терапия помага за осъзнаване на тези различия и изграждане на живот, изпълнен със смисъл. Ебрахам Маслоу и пирамида на потребностите. Ебрахам Маслоу създава модел, който обяснява кои нужди са най-важни за човешкото развитие. Неговата пирамида на потребностите включва: първо, физиологични нужди – храна, вода, сън, въздух. Второ, сигурност, като стабилност, дом, работа и защита.
Трето, социални нужди – любов, приятелства, принадлежност към общност. Четвърто, признание и уважение, което включва усещане за стойност, постижение и самоувереност. Пето, себе актуализация, разгръщане на пълния потенциал, личностно развитие и смислен живот. Според Маслоу, човек не може да достигне върха на пирамидата преди да бъдат удовлетворени по-базовите му нужди. Маслоу смята, че само около 2% от хората успяват напълно да разгърнат своя потенциал. Това означава, че повечето от нас прекарват живота си в стремеж към удовлетворяване на основни нужди, без да осъзнават възможностите си. Как хуманизмът помага в реалния живот? Хуманизмът намира приложение в различни области, като психотерапия, образование и личностно развитие. Как да приложим хуманизма в ежедневието си? Чрез самоанализа и самопознание, чрез разговор с доверен човек и чрез поставяне на лични цели. Хуманистични терапии. Гешталт терапия, която ни учи да осъзнаваме и приемаме емоциите си, като помага на човек да поеме отговорност сам за живота си. Екзистенциална терапия, която насочва към намиране на смисъл и осъзнат избор. И трансперсоналната терапия, която комбинира психология и духовни практики за по-дълбока връзка с себе си. Хуманизмът балансира между индивидуализъм и колективизъм. В западните общества обикновено се насърчава индивидуализма, докато в източните култури колективизмът играе по-голяма роля. Независимо от културните различия, хуманизмът подчертава едно – всеки човек има силата да формира живота си чрез осъзнати избори и стремеж към развитие. Как да приложите хуманистичния подход в живота си? Ако искате да разгърнете своя потенциал, да вземете по-осъзнати решения и да постигнете дълбоко удовлетворение, хуманистичната и гешталт терапия могат да бъдат вашия ключ към успеха. Не е нужно да го правите сами. Разгледайте каталога с терапевти в нашата платформа Терапевт Инфо и открийте специалист, който ще ви подкрепи по пътя към промяната. Ако пък вие сте практикуващ терапевт, регистрирайте своята практика в Терапевт Инфо, за да станете лесно откриваеми за клиенти, които търсят вашата експертиза. Започнете още днес. Ключът е в теб.